Та гола му, така днеска успяхме да реализираме един гол и за пореден матч защитата отзад не е безгрешна. Радвам се така, че имахме така... нашето мнение беше, че с оглед на класирането липсата на точки има излишно напрежение в отбора. Вече след като миналия кръг се спасихме и на практика, момчетата не успяха да се разгърнат наистина истинския си потенциал. Излезнаха освободени, играха напълно заслужена победа за нашето. Вие спокойно осигурихте се оставането в групата. Един кръг остава до края. Евентуално някакъв кратък коментар обобщаващ сезона, който направили текст. Иначе ни се осигурихме оставането още с миналия мач в групата, да. Защото в предните бои сме по-добре. Общият ми коментар за целия сезон е, две години съм бил с отбора на Берел в тази група, много добре знам и бях запознат, че отборите след пето място загубят ли два поредни мача или направят ли хикс и загуба, отидат директно в опасната зона за изпадане и с оглед на нашата програма, която първият сезон излизахме на четирите отбора, които се борят за промоция в първа лига, а втория сезон в началото на втори сезон ще ги приемаме вкъщи. Така не успяхме да вземем точките, които не се искаше да вземем, особено на собствен терен. Си озовахме така, даже един-два кръга бяхме под чертата, но после с много труд и себераздаване на футболистите успяхме лека по лека да почнем да се скачваме в класирането. И се надявам, че това е в последния кръг ще важи в пълна сила. Съм убеден, че отбора на Итекс има сили да завърши на 6 или 7 място в групата. Вие лично от вашата работа до тук доволен ли сте? С доста млади момчета се наложи да работите, въпреки това се спасихте. Значи моята работа има кой да оценя. Аз не мога да се давам само оценка, но факт е, че играем един приятен футбол за окото. Стараем се да изграждаме атаките и да ги завършваме по най-добрия начин. Куцам пак се повтори за една година, което в последната фаза най-трудна е и трябва време. Да не забравяме все пак, че отбора е на една година. Така че за всичко трябва време, всичко си дойде на месо. Си. Си и аз. Благодаря.